Va bene, nemôžu. 3. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео на GTA 5, където ще бъдем магиосници. Преди да започнем, ако желаете още такива видеа на GTA, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сиите всеки ден. Навивайте си аларми за 10 април, когато ще бъде качено и видеото по случай 500 000 и 10 години от първото ми видео в YouTube. Точно така, станахме на 10 години. Направо не мога да повярвам кога времето мина толкова бързо. Но да, както хората са казали, времето лети. А и нещо, което ще ви направи впечатление във видеото, е, че ще бъда с ето тези слушалки. Има една изненада към тях, обаче ще я разберете чак след като го изгледате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Днес, хора, ще бъдем най-дебелият магиосник в GTA. Монстре, готов ли си да извадим магическата пръчица? Тоя, ако го нацелят с арвада кедавра, ще му трябват 5 удара, за да умре. Да започваме! Чакай, че магията се прилага много бавно върху нашия. Ето, готово е! Разбира защо му трябва време. О, виж това, че, това зеленкото вече е за това да ги убиеш. Да, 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 да. Където е пръчката. Не мисля, че е там където. Не, брат. Бум! Ами да, малко пръчицата така му влиза в джобчето и не се вижда. Но, време за втори удар! Колко магии имаш? Ага, 4 или 5. Бум! А! Това... Това само подпалва или бие демидж леко? Ами, леко бие демидж. Виж, запали. Спугай гумите. Огнено торнадо. Мале, това е брутално. Пича, който прави мода реално, е много добър с всичко. Искам торнадо, казах. Това има кулдаун. Мале, мале. Отиди на летище, тук опусти на самолет. Ами, имаме и Авада Кедавра, която можем да я приложим в... Не на пожарникарите. Що не? Добре, давай. Авада Кедавра! Мали! О, видя ли как се разпространи между всички да ги ваншот? Да, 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 видях, беше брутално. И... С Q можем да си дърпаме нещата към нас. Не, това е да ги накараш да левитират, не да ги дърпаш. Аааа. Хе-хе-хе! Това отдавна не помня какво прави тази магия. Мале! Гейго къв е пъргъв! Като Хогвартс тока ги спамиш вътре. Много ясно. И сега... Следващото брутално нещо! Летяща метличка 2000! Уху! Как те издържа? А! О! Чакай, чакай. А, тя си лети като? Да, как мога да я взема? Абе! Мале! Олеле, майко. Има да разглеждаш доста вас. И... Отиваме на летището. Мен. А, така. И имаме ли турбомод? Олеле. О, това е брутално. Чакай! Кацане след 3, 2, 1, спирачка! Спряхме, бе? Ей, удържаха ни спирачките. Не се запалиха. Добре, че не са физически, а са магически, че иначе. Мале, какво се ожури колената? Стой, стой, не мога да спра, много се засилих. Така. Е. Мали! Крека му по... О! Как да сляза, бе? Така, гледай само, монстър, какво можем. Опа! Браво. И опа! Намери бутона, викаш. Да. А това тук ми помага, може да видиш долу в ляво как ми се сменят. Мога да си ги сменям както си искам. Така, ние пробвахме, това не спробвахме, това не сме пробвали. Ancient Magic Random, не. Василе, после запази Арвада Кедаврата и после отиди в центъра, където има много хора и пусни Арвадата да видим на колко места му рикошира. Добре. Я да видим какво прави едно. Охо! Самолета! Самолета! Гледай го сега! Мале, ще го изпечем! Да, да го оцелиш. Ще го оцелим, той каца по-бавно отколкото ние с това. Айде! Раз, два, три! Бум! Моля!
Да, удари го с друго, удари го с друго бързо. Това беше много добро. Я да видим три какво прави. За три ни трябва човек обаче. Добре, метличка. 3 hours later. Така, кацаме на плажа. Да, кацна си. Малко трябва да го усъвършенствам това с кацането. На плажа има много хора. Един човек няма на тази улица. Защото е сутрин, ето сега ще спам. Това мисля, че ще превърне човек в животно, не съм сигурен. Пускай. А! Боже! Целофан ги опаков. За пращане по еконт. Ама това всъщност... Не знам какво прави. Някакъв капан. Слузест. Бъц. Я пусни още един път да ви... Да, само това прави. Мумифицира ги. Ама те избягаха. Мога ли да го приложа върху кола? Това ще е интересно. Не. Добре, ами 4? Да, върху човек, който се движи. О! О! Безкрайни запаси на газ. Да! Това... Това... Експелярмус не си пробвал, съм сигурен. Да, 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 да. Basic spell. Confringo. Ела тука! Е, оцели го тука! Кво стара? Коте! А! Не, кокошка! А, кокошка! Има ли яйца, приятел? Какво друго можем да направим? Чакай малко да си извадя въпичката, че съм много бавен. А, така от тебето ги цепи. Опа, няма да си измъкнете! Крава! Зае, келен! Ел. Прасе! Е, не, учи. Прасе. Ама виж, и кравата бяга! Ляло се ли птица, може да превърнеш в човек? Имаше на тебе птица. Човек! Крава се чупи. А, човек! Омага, верно стана! Мале! Да, каза! I'm real! What? Това е брутално! Бах ти детайлите! Знаеш какво? Отиваме в... онова. В джунглата. В фермата за крави. О, да, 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 да. Както ви казах в началото на видеото, по някое време ще разгледаме слушалките на Sony InZone H3. Преди някой от вас да е станал недоволен, имам едни страхотни новини. Освен тези слушалки, които държа в момента, имаме още едни, които ще отидат при някой от вас. Как обаче ще може да ги спечелите, ще разберете след като изгледате цялото видео. А сега да оставя мините на страна и да започнем с отварянето. Опа, имаме да режем. CS нощчето. Между другото, изгубих си карамбитчето някъде в нас и ми се налага да режа с този големия сега. Отваряме и тази кутия. Тук имаме, предполагам, кабели. Имаме бързо и лесно пътване как да си свържем слушалките към компютър и PlayStation. Като до сега не съм пробвал да свързвам слушалки към джойстика на PlayStation-а. Така че това, че джойстика беше пред мен, просто ми подсказва, че трябва да ги пробвам някой път и на PlayStation-а. Обожавам хубаво опакованите нови неща. Махаме тези. Мама мия, само като пипам наушниците... Това е по-меко от матрака ми. Ако ги използвате на компютър, който не разполага с 3,5 мм жак, веднага този кабел идва и ви помага. Завършва с USB. Разполагат с 360 градусов саунд в пространството, с която технология може по-лесно да разпознаете къде и на какво разстояние са вашите противници. Благодарение на каналите в корпуса, H3 контролират и оптимизират възпроизвеждането на ниски частоти за мощен басов звук, правещ дълбоките звукове като експлозии и двигатели изключително реалистични. Както вече видяхте, идеално прилепват по главата, като тук меката подложка допринася и за комфортно ползване при по-продължителни сесии. Малко по-напред във видеото ще чуете и как кучето ми лае, което аз обаче не успях да доловя поради наушниците, които са изключително стабилни и шумоизолиращи. Разполагат и с прикрепен микрофон, който е еднопосочен и фиксиран към гласът ви. С едно сгъване надолу и сте готови за говорене, като най-лесен начин да го заглушите е като просто го приберете обратно нагоре. Също така, основните функции за ползване и контрол, включително управлението на силата на звука и микрофона, са на левият ви наушник. Когато седи хеликоптера, да ни какво ще стане? Чакай. Ай, акула! Акула! Еми, опа! Мога ли да мина от кодол? Да.
Мина. Чакай, станах магиостик и вече се помислих за най-добрия шофьор на метлички. Е, от тука сега ще мина вече. Малко се ударих. Ето тука са животните. Аха, ето ги кравичките! Я да видим! Раз, два, три! На човек се превърни! Или на заек. Ми супер, силите ми угаснаха. Угаснаха ти силите. Изхъби си чакрите. Хора, мода малко бъгна и трябва да го рестартирам, тъй като все още се прави и в момента не ми дава да правя каквато и да било магия. Така че връщаме се при кравичките мъничко. Прави някой друго умение върху тях. Да. Другите си работят. Ето, мога да го бригна насам. И да го направя на прясто. А, той е пистолет! Направя този бригн. А, значи не работи от всички животни. Аха. Кво стана? А, глъбче. Остави го да е... Е, това ще го оставя. Домашен любимец имаш вече. Ами това какво прави? Убива го. Уби куча, Василе. Опа! Не те е срам. Леле! Печена крава! Ти изпил. Препечено телешко. Кое друго ни остана? Това, което е някакъв друг огън. Това и... Това е на рандъм. Я? Па на рандъм ми ще изглежда интересно. Я да видим. Огненото кълбо. Оу, а, това не, беше първото нещо, да. Реално. А, тази кола там, видя ли я? Летеше ли? А, да, имаме явно и някой друг магиостик в света. Оу! Е, това е брутално. А да, това са рандом умения. Не, не, и това хващам и хвърлям. Това е много умение. Добро. Виж, харесвам си нещо и нещо, да, което е... Кое умение от тия? А, третото. Не, второто. Опа! С това ги дърпам насам и с това мога да ги хвърля после. Ами това какво прави? Аха! Ракета. Просто ракета. Чиста ракета. Е, това последното да видиш някаква магия рандом. Е, това каквото ми се падне. Е, даде, ама така да ги наспамиш, да видиш какво ще стане, като ги наспамиш мога. Ето. А! Кво е това? Това знаеш, че го има, ама не знаеш, че ще го мога в игра. Уу, това мине на косъм. Я гледай как... Е, това е много яко. Да. Не знам коя магия, обаче... Ето, ти не си я ползвания. Я чакай, върни се в кръкшил. За магии. Това е Ancient Magic Smash. До него е. Да. Аз се обърках, че ей това съм ползвал. И сега... Арвадата. Най-популярната магия, като малък си я използвах за всякакви фокуси. В смисъл, правя някакъв фокус и казвам Авада Кедавра, не знаех, че е смъртоносна. Ох. Колкото бронята на този пич. Така. Авада Кедавра! И само линейката оцеля! Добре. Мога ли да я използвам върху труп? О, да. Еми, прави някаква връзка между другото. Но... Мисля, че трябва да са близо на събрани. Да, колкото може по-близо. Или ако се прицеля към определен човек, отива директно към него. Я пробвай на влака да направиш магия някаква. А, е, влака няма човек нещо, което може да го спре, нали знаеш? Да, бе, знам, ама... Има кондуктор вътре, което означава, че има объгне нещо. Ха! Да, бе, не можел. Авада Кедавра! Реално спря влака в GTA и не мога да повярвам. Моля! Безсмъртният влак бе убит. Без да е добавен допълнителен мод за премахване на влак. Не мога да повярвам. А, значи ще мога да го... Значи ще мога да го хвана, нали? Е, това е. Добре, пича определено се е постарал за този мод. Разнищихме най-безсмъртното нещо в GTA. Ето това го изтървахме. Гледайте сега, хора. Гледайте са хора и моториста го магиос. Да, моториста ми каза не. Уу, това е добро за защита. Не съм го. А ако е по-надалеч, му хвърлям като... Като диск. Да. Доста готинко. О, what? Мога да си включвам светлина?
Да, това го има в Hogwarts Legacy-то, това ти трябва, за да си разкриеш някакви загадки и такива работи, да ти светне пръчка. Доста готино, ако е тъмно, мога да я използвам като фенер. Еми хора, това е мода за момента. Все още се работи по него и е в бета версия, така че ще става все по-готин. Ако искате да направим втори епизод на него и с някакви определени предизвикателства, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да не забравяйте линк към слушалките, ще може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре! Минус един магиосник. Сигурно се питате как да се запишете. Изчаках да ви го кажа след аутрото, за да видя колко от вас ще са останали. Та, ако искате да станете собственик на тези слушалки, ще трябва съвсем скоро да се върнете в това видео. На 10 април, когато кача видеото за 10 годишнината ми от първото видео в YouTube, тогава ще има гатанки, които ще ви върнат към това видео и реално тук ще може да откриете отговорите за спечелването на слушалките. Като няма да бъде чак толкова трудна загадката, за да могат максимално много хора да се запишат. А сега ви пожелавам приятен ден и ще се видим утре.